Unlucky. Ясура 10 умирания! Мислям си всичко. Ясура 10 умирания! Какво ви казах, че спайка идва на 10 умирания? Дядо яс! Е, голяма работа е, дядо яс. Да бе, правя мид чалендж на... Какво стана бе? Пак ли не си пи хапчетата бе? Ей! Аз моя... Не, няма да взимаме. Трябваше да взема W да видите какво ще стане. До тогава беше крейзи. Пускам флек за първ път от 1000 години. Какво става, а? Какво става, а? Дръпс. Ако има Q мога го взема, ама няма. Тя какво почва? W? Да, май долел. Остава, бе. Верно ли съм срещу Джакс, бе? Това си нямам и не идея как работи тук. То Q-то ми не го зачита залата атака ли, бе, брат? Е, бати кура, брат. Аре, бе, пич. Нещо нямаш кулдаун, а? Нещо нямаш кулдаун, а? Оу! Ебате сапа на там ще дължа, ебати лайнито. Аз го лепкам, бе, той няма шанс, бе. Ау! Много бавно дашвам. Лош, мъртъв съм. Моля те, убий го! Лошо! Много лошо! Сиро ми идва и топ лейнера. Даже не ми зачита тъпо кю. Аре бе, колешки, защо не биеш никакъв демидж? Моля те, убия поне. Добре, убия. Нищо, че без тебе смърди малко по-малко, ама... Той е толкова прост, той просто трябва да изчака да пусне EQ. Някак ме убиеш, като съм стакнал лика тем, пич. Леп! Не беше леп. Шаците си хит. Оп! Стига, мега досаден си, бе, пич. Много е насран. Ма аз бил насран, ако играх срещу Бембата. Можех да реколна май тук. Сега трябва да внимавам, че мога да ме убие лайнен. Гнусно. Трябва да съм 300 IQ. Добре го направих, май. Дет съм. Курец! Курец! На мидлейн е най-лесно за ганкване, май, защото ти по средата, бати. Накъде ти да патва джанглера, да пъшнал ли си сещи долу, бати. Идвам. Да, ще ти дойде са топ лейнера и той я идва. Стилнах го! Като пълен изрод го стилнах! Опа! Убиха! Добре, убиха. Леле, трябваше да я ултна нея, ама не видях, че я хитвам, брат. Откъде знам, че я хитвам? Курец, биг курец, брат. Мерси за 100 лева. Оценявам ги страшно много тези 100 лева. Бате, аре стига си идвала на мид, бе! Защо перма ме кампят, като играят тъпата мидлейн роля? Здравейте, приятели, аз съм Бембата и вече официално отключихме членовете на нашия канал. Което значи, че ако искате да ме подкрепите, можете да станете член на канала. По никакъв начин не се чувствате задължени, така просто можете да ме подкрепите допълнително. Различните нива имат различни предимства, които сами може да разгледате. Благодаря ви много и сега към видеото. Не завидите, че съм добър човек. Това е много брокен на гръб да се даваш на малките гръбчета. Охо. Аз нямам ут ли, бе? Фък. Най-слабия съм. Буквално всичко усрак съм най-слабия.
Даже не ги утнах и двамата. Даже не ги утнах и двамата, как не го хитнах с флаша, бе? Какво става? О, пак ли нямам муд, бе? И си мисля, че имам, бе. Ей, ако го бях хитнал, го дай. Да, сега ще ми дойде веднага. Веднага ще ми дойде лайнарката. Това хитна, това хитна! Как си знаех. Ей, сега ще ме такова. Добре, бе! Моля те, убий го, бате. Ей, присна ми да ми идват през 2 секунди и знаех, че ми дойде и пак нищо не направих и се бие и се гридана. Тя е хитнал там. И се иначе. Ой, стролих. Уау, той вече ме гаври. Той ме гаври, яко. Той ме гаври, защото е броки му. О, бате, писна ми, бе! За какво трябва да ме ганква 40 пъти в една секунда, бе? Ей, че ще се тилтна. Какво става? Той ще ме убие, аз нищо не мога да направя. Просто има бахти гнусите бутуши, дето ми разказват играта. Не, няма се бие с тебе. Въпреки, че ако съм... Стига, бе, бро, аз нищо не мога да направя вече, той просто ме ланшотва! Хуй, огромен хуй, нищо не мога да направя, буквално. И си мислям всичките кюта, бе, батинка. Сега се смееш, после ще плачеш. Пусни е. А, цък спаме култа, ма някакъв рейндж. Да флашна ли я го стилна? Да, окей, не го стилна. Правиш ли крейзи плейове на Rocket League? Флипове и ненормалщини. Цял БГ е под ножа. Абсолютно цял БГ. Така ги залепках, бат. Толкова жестоко ги залепках. Цялото! Всичките ги залепках, разбираш? Нищо не мога ми направят. Браво на мен. Какво стана, бе? Имам тъпа идея. Добре. Файн съм. Файн съм, бе, спокойно, бе. Ау! Цял БГ. Мерси. Някой да нокъпне. Някой да хитне нещо. Аре, бе, бате, никой не мога да хвана. Аз хубаво се телепортирах и нищо не направих. Да, хвана се телепортирах и нищо не направих. Гуих си времето и живота и всичко. Пак ли то губнар, бе? Ма той ме лантапва, бе, бро. Той... Що ме лантапва? I got a hangover. Лошо. Не, я хитнах другата. Аре, бе, бате, какво става? Не мога да мръдна, камо ли я пръдна, камо ли я гръмна! Unlucky. Ясура, десто умирания! Мислям си всичко. Ясура, десто умирания! Какво ви казах, че спайка идва на 10 умирания? Ей, никой не ми вярва, като говоря, не приказвам. Ма никой не ми вярва. Всичките кюта ги мислеха. Абсолютно всичките кюта ги мислех. Имам типи. Искате ли втори рунд? Окей, втори рунд. Watch me. Правя легаси. Стъннаха ме термо.
Първи! Who's next? Добре. Never mind. Who's next? Няма who's next. Та-ра-да-ра-дан-тан-тан. Аре, двете. Nice game, honestly, nice game. Много nice game, няма да ви лъжа. Някой има ли нокъп? Та тъпа игра, бе, само Queen, ама тя няма никакъв. Аз тук малко трудно да играя без миньони, освен ако не ги стъннат. Кой му е трудно да играе, бе? Не и на мене, бе. Визи! О, мишката ми! Буквално си изпуснах мишката. Добре, че не си пусках мишката, че е тогава. О, леле, всичко си мисвам, брат. О, къде ги мятам, бе? Какво правя? Ще се тилтна, ще се тилтна. Всичко си мислях и мишката ми изхвърча на 300 км. Щях взема още. Who is next? Кой е следващия? Кой е следващия? Та игра е за YouTube, не ме интересува. Чакай да си скриншот на кога. Tilted Towers. Ей, липсват ми Tilted Towers, бе, брат. Там едно време сме се били много